Фундаментално решение. Вижте клиента как с силикон. Вижте, за да не духа до грамата. Това са неща от живия живот. Ето. Силикон, за да не духа до грамата и вратата не се отваря. Ще сложим High Security заключване и то поплътнение на дограмата. Вижте за какво става въпрос. Хубаво, че клиентът приема всичко чувство за хумор, а на мен ми се плаче, защото ние трябва да го правим. Ето, вижте силикона. Ако не пада много ли? Да, ами пада, защото е санитарен силикон. Да. Започваме ремонта. Ето двукривата врата, проблемната, където имаше 2 см отклонение и силикон. Лепен. Вижте как затваря сега. Hemi Security, 17-точково Security заключване с активни механизми Мартини. Затваря. Изправихме тази дограма и сега е виж пилотаж. Не се чува, не се вижда. Отваряне отгоре. Това крило става Security заключване на 6 места. Това на 5. High Security заключване от висок клас. Това нещо се прави на място, когато дограмата духа или има взлом. Затваряме. Супер. Много добре става.